Здравейте, аз съм Мартин. Днеска ще снимам клип на Dota 2. Дано да ви хареса. Дано да ви хареса клипът, който ще снимам. Сега, докато търсим матч, ще разгледаме някои неща. Примерно профила ми. Ето го. Да, така. Ето ви трофеите ми, които са спечелени. Ето тези трофеи от една книга. Ето ги тези, когато имало един евент. Тук е също от един евент. Този от компентиума, една книга и този същото. И така. Сега да гледаме това. Тук героите ми какви статистики имат. 124 победи и 83 загуби. 81 победи и 56 загуби. Тук са слабите. Ето е една много добра герой. Тази също е много добра. И така, сега ще ви покажа моя Dota отбор. Nation. Аз и сега се връщам. Трябва да взема някакъв. И така, тук съм. Още не сме намерили, ама поне държи да изгубя шебата за гадност. Чеки могат да бъдат.